Сос, лук, морков, доматки. Нямам кайма за спагетите, но открих тази надзиничка в хладилника, но пак ще стане готино. Не трябва да се концентрираме върху това, което нямаме. Трябва да се концентрираме върху това, което имаме и да го използваме. Между другото, това се отнася за всяка една сфера в живота. Толкова съм умен, невероятен и красив, и мил, и дружелюбен. А ако нямаш гадже, може да добавиш една скелитка чесън. Аз мога да добавя. От лука е. Почнах да го режа. 5 минути по-късно.